Здравейте! Казвам се Кремена Петрова и в това видео представям своя държавен изпитен урок по философия в 8-я клас на Средно училище Васил Левски, град Дулово. Преди стартиране на урока посрещнах учениците, те избраха своите баджове с имената си, поставиха ги на реверите, униформите си и се подготвихме за работа. Темата, която избрах, видове конфликти и стилове на поведение, е ключова за формирането на емоционална интелигентност в тази възраст. Моята цел беше не просто да предавам суха материя, а да превърна класната стая в пространство за философско изследване. Поради техническо предизвикателство със звука в залата, който буквално липсва на записите, реших да използвам тези кадри, за да ви преведа през методическата структура на урока, споделяйки своите мотиви и педагогическите инструменти, които вложих в неговото изграждане. Започнахме часа с динамично упражнение за актуализация. Тук виждате учениците да избират и записват своята любима социална роля – от приятел и спортист до геймър или лидер. Това не беше просто игра за разчупване на ледовете. В философията идентичността е базов въпрос. Чрез залепването на тези роли върху общото табло, ние визуално конструирахме образа на класа като общност от различни идентичности. Това ми позволи да поставя фундаменталния въпрос. Какво се случва, когато някой постави под въпрос идентичността на тази социална роля и се появи сблъсък? Демонстрирах как изпитваме чувството на гняв, зачерквайки буквално техния избор и самоопределение, драскайки листчетата едно по едно. Така преминахме естествено към темата за конфликтите, показвайки на децата, че конфликтът не е нещо външно, а често е резултат от защитата на нашето аз в социалната среда. Моментът, който виждате сега, е емоционалната котва на урока. Разказах на учениците лична история, подкрепена от физически символ, така наречената златна пара, най-високото отличие, което ученик може да получи в гимназията, която завърших. Тя се връчва за комплексни качества, умения, принос в училищния и обществения живот. Използвах този разказ, за да дам на учениците пример от първо лице за междуличностен конфликт. Тогава, когато повече хора се борят за едно и също престижно отличие и са полагали труд и усилия цели 5 години. Показах им и самата предметна награда, символът на успеха, когато работиш за това какво ще спечелиш ти, а не какво ще загуби другия. Тук се случи онази магия на преподаването, при която личният опит на учителя се превръща в общо човешки урок. Тази история подготви почвата за библейския сюжет, като пренесе концепцията за вътрешната борба от съвремието към античността. В центъра на урока поставихме видеото за Самсон и Далила, което създадох специално за този час с помощта на изкуствения интелект. Тъй като днешните ученици са дигитални гурута, визуалният стил, наподобяващ 70 мм филмова лента, им помогна да се потопят в емоцията на библейския конфликт. Целта ми беше да деконструираме образа на Самсон, не просто като митичен герой, а като човек погубен от неконтролирания гняв и агресията. Чрез тези кадри разграничихме гнева като естествена емоция от агресията като разрушително действие. Визуалният контраст между светлина и сянка в AI кадрите кореспондираше директно с философския дуализъм на доброто и злото в човешката душа. Преминахме към класификацията на конфликтите, но я представих чрез архетипни образи. Виждате на слайдовете 5 животни – акула, костенурка, мече, лисица и сова. Вместо да наизустят дефиниции, учениците асоциираха стиловете на поведение с тези мощни визуални тотеми. Акулата като символ на налагането, совата като символ на сътрудничеството. Тук обясних Z модела на поведение. Кадрите показват как децата анализират тези образи. Те не просто слушат, те разпознават себе си в тези модели. Това е моментът, в който философията се превръща в практическа етика. Как да изберем правилния инструмент за постигане на мир. Работата по двойки, която наблюдавате в момента, е лабораторията на часа. Учениците получиха работни листове с конкретни конфликтни реплики, които трябваше да картографират към съответните животни на база на казуса Самсон и Далила. Вижте как си взаимодействат. Тук се развиват ключовите компетентности за гражданско образование и комуникация. Чрез обсъждането на всяка реплика, те сами стигнаха до извода, че най-трайните решения се постигат чрез стила на совата, където интересите и на двете страни са напълно удовлетворени.
Обобщихме темата за видовете конфликти, като отново пояснихме, че най-ефективният стил на действие е совата, но животът ни принуждава често да сме гъвкави и да използваме методи като търсене на компромис или да отбягваме конфликта, ако виждаме, че няма смисъл тази борба. Финалът на нашето философско пътешествие беше посветен на дигиталната рефлексия и обратната връзка. Използвахме платформата Mentimeter, достъпна чрез QR код, за да съберем в реално време емоциите и впечатленията на учениците. Въпросът беше директен. Как се почувствахте в това библейско приключение и кое ви докосна най-силно? Резултатите, които виждате да се появяват на екрана в момента, бяха изключително вълнуващи за мен като млад учител. Огромното мнозинство от класа посочи, че най-силно ги е докоснала моята лична история за златната пара. Това е моментът, в който теорията се превърна в житейска мъдрост. За един педагог няма по-голямо признание от това да разбере, че е успял да премине отвъд сухата материя и да докосне ценностната система на децата чрез собствения си пример и автентичност. Този резултат е доказателство, че съвременният ученик има нужда не просто от информация, а от ролеви модел, от учител, който не се страхува да бъде уязвим и да сподели личен опит. Това осмисли целият методически избор на златната пара като отправна точка в този урок. Моето финално послание към тях, което виждате на последния слайд, беше: силата не е в това да съборим храм, а да построим мост. Този мост днес беше изграден между библейското минало и тяхното настояще, между дигиталната технология и човешкото сърце. Благодаря на университета за възможността да реализирам този урок и да видя в очите на тези деца смисъла на нашата професия.